Уважаеми сънародници, във връзка с скока на цената на златото, много от вас ме запитаха, тъй като аз коментирах случващото се, което е безпрецедентно до сега в световната история в ефира на Дарик Радио. Много от вас ме питаха, защото споменах вътре накратко фиатните пари. Какво представлява това нещо фиатни пари? Сигурно някой от вас може би си мисля, че има някаква връзка с марката Фиат, нищо подобно няма. Фиат на латински означава нека или да бъде. Това е пожелание, т.е. нещо в бъдеще време. Съответно, смисълът на понятието фиатни пари е, че това са пари, които ти дават нещо в бъдеще. Т.е. те ти гарантират, те всъщност удостоверяват доверие на гражданите към държавата. Защото една банкнота, една хартиена пара, така да се каже, тя няма никаква стойност. Тоест, тя струва стойността на хартията и на мастилото, с което е отпечатана. Това са някакви стотинки, даже някакви стотни от стотинката. Но на нея, ако е изписано числото, примерно, ако е изписано някакво голямо число, това число след себе си носи много по-сериозни услуги и придобивки за носителя, за приносителя на тази банкнота. Това е смисълът на фиатните пари. Т.е. те дават с доверието, което хората имат в тях, дават на този, който е техен приносител, насрещни услуги, насрещни придобивки и насрещни други активи. Като тези активи могат да бъдат и имоти, могат да бъдат и ценни метали, могат да бъдат и акции и каквото още друго се сетите. Фиатните пари се появяват за първи път през 18 век в днешния си вид, такъв какъвто ни е познат и известен, защото всъщност те в един момент стават много по-лесен вариант за обслужване на финансовата система на големите централизирани монархии в Западна Европа, тъй като не се налага да носиш огромни количества в себе си златни или сребърни монети, а просто носиш един вид малка хартиена облигацийка, която на нея е записано, че тя струва толкова, колкото да кажем 1 кг злато, грубо казано. Това нещо с течение на времето еволюира. Колкото повече засилва държавите, толкова повече засилва и доверието в тях и съответно в парите, които те имат. Защото независимо какво случва, когато отидеш в магазина с тези хартиени банкноти, получаваш насреща това, което държавата ти обещава, че ще получиш. Но тук има някакви фактора, които не бива да забравяме. Първо, инфлацията, обезценяването на парите. Второ, извънредните обстоятелства. Война, мор, природно бедствие. Всичко това, което води до обезценяване на активите. Когато се обезценят активите, се обезценяват и съответно парите, защото пък тогава, когато има и криза в държавата, самата криза в държавата разрушава доверието към нейните пари. И в един момент, когато настъпи такава криза, фиатните пари обикновено започват да пропадат. Защото кризата в държавата неминуемо е свързана и с кризата на фиатните пари, доверието към тях. Това се случва тогава, когато, пак казвам, има някакви много сериозни проблеми в държавата, има война, има тежки, да кажем, епидемии или има природно бедствие. Само и единствено в тези условия. Разбира се, има спекуланти, които назад във времето се опитвали да правят най-различни манипулации на тази система на световно ниво. Най-добрият от тях и най-злокобният от тях е Джордж Сорос, който в една своя легендарна атака срещу британската лира преди повече от 40 години, всъщност преди 40 години, в началото на 90-те години, успя да предизвика нейното сриване и съответно от само атаката срещу лирата, която направи той, стана милиардер. Но това са изключения, които потвърждават правилото. Защо в момента обаче виждаме, че фиатните пари започват да се сриват? Защото те имат един основен измерител и това е златото. Златото като актив никога не се променя. То си съществува. То за това е един основен актив, който през хилядолетията на историята на човечеството не променя своята стойност от момента, в който за първи път се появяват първите златни предмети. Още в епохата на каменно-медните отношения, т.е. на каменно-медната епоха в човешките отношения. Златото в момента мина $4000. Никога до сега в историята то не е надминало от 3800. Най-високият ръст, който е имал до сега е $3800. Тази седмица обаче то мина 4000 и според прогнозите на Goldman Sachs, една от най-големите световни банкови институции, анализаторски институт същевременно, според прогнозите на Goldman Sachs до края на годината, т.е. в оставащите по-малко от 3 месеца, октомври, ноември, декември, златото може да стигне $4900. Това означава, че нека се огледаме. Има ли някаква голяма епидемия в света? Няма. Има ли някаква голяма
примерно да кажем катастрофа, някакъв голям световен проблем, не ни е удрял астероид, слава богу, не са ни връхлитали вълни цунами по целия свят, няма верига от избухващи вулкани. Следователно остават другите два фактора, другите две причини. Криза в държавата и война. В случая ставаме свидетели и на едното, и на другото. Държавата, която в момента все още формално има най-силна икономика в света, е Съединените американски щати. Съединените американски щати обаче очевидно изпитват проблеми, в резултат на което тяхната валута се обезценява. Същевременно обаче другият техен основен конкурент, Европейският съюз, като конкурент имам предвид икономически конкурент, изпитва абсолютно същите проблеми, но той пък е в ситуация, в която дрънка оръжие срещу Русия. И в Европа все повече се говори за война. Ние почваме да свикваме с това, че ще има война, че сме във война и така нататък. Тази комбинация между двата фактора, разтресената държава и наличието на война, тропаща на вратата, в буквалния смисъл на думата сриват фиатните пари. Долара и еврото едновременно. Между другото, еврото потъва по-бързо от долара. Защото все пак Съединените щати дори в не най-добрата си кондиция имат начело президент, който държи властта силно. И въпреки, че не е от всички е разбран, той има политики, които следва независимо от това какво му коства и какво му причинява следването на тази политика. Докато Европейският съюз е нещо като нищо. То не е държава, то е наддържавна организация, в която имаме едни хора неизбирани от никого, които се изживяват като държавни ръководители и налагат санкции на по-малките членки на тази формация. Все повече и повече държавите в Европейския съюз започват да се чувстват като едни поробени провинции на един изключително неадекватен политически център. В този случай еврото наистина потъва по-бързо от долара. И в тази ситуация, уважаеми сънародници, ние, българите, след 2 месеца и половина, ако не успеем да свалим правителството, тогава ще бъдем анексирани в тази потъваща еврозона. Да се качиш на Титаник, след като се е разцепил от удара с айсберга, е абсолютно същото като това, което в момента българската държава иска да направи. Това е престъпление срещу българския народ, престъпление срещу българските национални интереси. Но престъпление срещу народ, който не търси сметка от престъпниците, в крайна сметка остава безнаказано. Колко пъти говорихме за това, което ни очаква, колко пъти говорихме за това, че влизането на България в еврозоната ще унищожи нашите държавни и частни финанси. Ето стана ясно, че ние ще платим 2 милиарда лева и 500 милиона лева отделно под формата на злато, 2 тона и 100 кг, 2,1 тона злато на Европейската централна банка, без да можем да си ги върнем никога. Разбирате ли за какво говорим? Още не сме влезли в еврозоната, а вече почват да ни грабят. Само че българският народ това нещо го проспа, когато ние обяснявахме и то от години насам, че това ще се случи, искахме доверието на гражданите. 70% от хората си останаха вкъщи, а от другите 30%, 15% си продадоха гласа или отидоха да гласуват, защото така им беше заповядано. Народ, който избира своите палачи, не е жертва. Той е съучастник. Думите са на великият писател, част от световната съкровищница на човечеството, Джордж Оруел. Така че аз нямам какво повече да добавя. Кризата е на лице, финансовата система на Европейския съюз и на еврозоната се срива. Също нещо е на път да случи с една част от световните финанси, но не всички, защото Европейският съюз и Съединените щати не са света, те са една много малка част от света. Случи ли се това обаче, тъй като ние сме в тази малка част от света, ние ще бъдем най-потърпевши, защото нямаме никакви механизми за защита, освен българския лев, който ще бъде ликвидиран ритуално от българомразците и еничарите в началото на тази година, с съдействието и мълчаливото одобрение на огромното пасивно нихилистично мнозинство от българския народ.